Здравейте! Аз съм Мина Кае и днес ще си говорим за аксесуарите. А именно, какво са аксесуарите и каква е тяхната роля в цялостната ни визия. Аксесуарите са всички красиви бижута, чанти, очила, гердани, маниста, които допринасят за нашата визия и завършват нашия стил, визуален блясък, перспектива и така нататък. Те са неща, които са тотално различни от дрехите и облеклото, но са нашите акценти, които реално показват кои сме, какво ни харесва. Това вече го казах миналия път, но пак го повтарям, защото това е важно. Отговарят на нашия стил. Дори когато искаме да копираме някаква рок-банда, пък-банда, някаква мега известна Тейлор Свифт или Кейти Пери, ние винаги ще използваме какво? Най-вече от нейната визия. Косата, прическата, цвета и техните активни аксесуари, като шапки, чанти, очила, ковбойски бутуши, колани, хипарски чанти или всякакви там розови очила. Аксесуарите са всяко нещо, което принципно показва нашата стилистика и визия за нещата, които ни харесват. Аксесуарите може да са такива, които определят модните тенденции. По принцип, в модата първото нещо, което се смени и първото нещо, което заявява промяната на някаква тенденция, това е аксесуара. Промяната винаги тръгва от аксесуара. Дали той ще бъде в силиконово-розово, или ще бъде в златно-желязно, или ще бъде леко пластмасово, или по-в хипи уклон. Аксесуара е първия, който заявява промяната в модната тенденция. Аксесуарите могат да бъдат практични и такива, които допълват нашата визия. Пак го казах, знам, че го повтарям и не само може би по третия, но това е важно. Практични аксесуари. Чанта, колан, шапка, очила. За слънце, за четене или просто така наречените атрактивни, които допълват нашата визия. Удобни и практични аксесуари са също така коланите, чорапите, шнолите ни за коса. Всички тези аксесуари могат да бъдат екстравагантни и да допълват нашата визия, а могат и да бъдат такива, които само леко да загатват за нещата, които ни харесват. Момент! Заповядайте, минете! Не сега! Благодарим ви, че така мило изчакахте. Благодаря. Когато ние имаме афинитет или нашия стил и визия са по-минималистични, по-капсуловани, по-изчистени в кройките, в цветовете или в самия дизайн, ние използваме съответно по-минималистични бижута. Не е обаче всеки път така. Аз обикновено се обличам в много цветни цветове, с много различни, така да кажа, леери от дрехи, различни цветови комбинации, но моите аксесуари, когато са свързани с обици, бижута и часовници, са изключително семпли отбрани. Аз обичам перлите. За мен перлите са символ на всичко, което е най-красиво и е скрито под една черупка. Те от една страна показват old money, а от друга страна показват моята афинитет към класическите неща и към важните и скъпоценни неща. Затова винаги нося перли. Но пък за сметка на това, косата ми винаги е забита с доста екстравагантна метална шнола. Ужасно харесвам големи чанти, които са доста практични, защото в моята чанта може да намеря абсолютно всичко. От тефтери, книги и несесер с гримове, до очила, ненужни вещи и пак ненужни вещи, по някой път и зарядно на телефон. Така че аксесуарите са важна част. Те, освен че са модни артикули, които са много бързо разпознаваеми за нашия стил, те са изключително практични. Според мен една хубава, екстравагантна или класическа визия не може да бъде завършена без аксесуарите. Колко и как бъркаме в избора си на аксесуари? Много бъркаме в избора си на аксесуари и това е нещо, което пък най-много се забелязва, защото дори да сме облечени семпл, когато сложим едни неправилни силиконови, изключително забележими бижута, които по никакъв начин не експонират нито на нашата личност, нито на нашата визия, дизайн и дрехи, леко започваме да говорим, Боже, сутринта е объркала, сложила гердана или бижуто, което не й отива.
бъркаме през цялото време, когато слагаме адски много така наречени old school аксесуари, които вече не са модерни. По принцип аз умирам като видя хипи и йога гривнички, наредени във всичките цветове, които бяха модерни преди 10 или 12 години, а пък иначе просто съм обула едни дънки. Аксесуарите, дори когато ние харесваме семпла визия и семпли дрехи, могат да покажат другото, скъпото ни отношение или класическото ни отношение към живота. Мене, например, никой няма да ме видите с плетена чанта или с плетена шапка, защото аз не съм нито еджи, нито хипи стилово определена. Аз винаги мога да бъда, както преди малко казах, видяна с огромни цикламени, жълти или сини чанти, които, разбира се, се сменят според сезона и според модната тенденция. Умелото обаче боравене с аксесуара може да ви прави винаги забележими, тренди и много яки, когато умело и правилно избирате обувките си, чантите си и часовниците си. Не случайно хората казват, че тези въпросни аксесуари понякога са доста по-важни от панталона, който слагаме на дъто си или ризата, която обличаме върху ни. Така че семпли дрехи с мега акценти като аксесуари също е невероятно. Когато ние копираме стила пък на някой друг, ние пак, както казах и повтарям, защото това е важно, ние копираме точно тези негови акценти. Когато харесваме имо групи или хардкор хеви метал групи или пънк такива, или просто харесваме поп-музика, тогава аксесуарите, с които ние слагаме върху си, наподобяват тези на любимите ни групи, артисти, музиканти или дизайнери. Така че това е от мен за аксесуарите, друго не мога да измисля. Може би мога да измисля, но не точно сега. Целувам ви, прегръщам ви, пишете ни, ако искате пък да ни пишете, следвайте ни. Ние сме тук, а другия път ще си говорим за други неща.